Ролята на изкуството е облагородяване и сближаване на хората, казва учителя. В отговор на зададен въпрос за значението на изкуството. Ако не ме чувате, ще повиша глас. Стигна ми се да кажа. Но от всички изкуства явно предпочитано от него е музиката. Той излага на широко своите идеи за окултна музика, за нейното многостранно положително въздействие. Вижда да изпълнява функциите на възпитателен, формиращ и обединяващ фактор. Цитат. Музиката образува най-добрата връзка между ума, сърцето и волята на човека. Тя идва от умствения свят и ни води към него. Музиката в окултните науки се употребява като метод за проектиране нашите мисли, чувства и страсти от нисшия свят към висшия, за да даде храна на причинното тяло да се развива. В музиката са закодирани живи импулси към действие. Тя е най-точен изразител на ние душевни движения, които остават отвъд обикновеното слово. Тя ни подготвя за интуитивното знание. Учителя постоянно и категорично заявява, че без музика не можем да влезем в новата култура. Неговите разбирания са извънредно широки и нетрадиционни. Той нарича музика и добрата постъпка, и красивия и чист живот. Добрият живот сам по себе си е музика, казва той. Съзнателното вдълбочено пеене и музициране е най-чиста медитация. Човешкият свят, проявата на музиката е свързана с пробуждане на съзнанието. Днес тя се изучава най-вече като изкуство, като средство за развлечение. Новата духовна музика, обаче музиката на новата епоха, се поставя по-високи цели. Тя се въвежда като метод за възпитание и облагородяване на човешкия характер, като средство за създаване на подходяща среда, при която само е възможно да се проявят висшите сили на душата. Тя е мощен метод за проектиране на мислите, чувствата и желанието от по-нисшия свят към по-висшия. В легендите за Орфей се казва, че с музиката си той може да укротява зверовете, т.е. животинските влечения в човека. Редица факти доказват, че в звука и ритъма се крият мощни сили. На земята най-гениалният израз на разумността е музиката. И ако някой мисли, че може да живее съзнателен живот без музика, той се лъже. Тя е така необходима за духовния живот, както въздуха, който пречиства кръвта. Това не значи, че човек трябва да бъде непременно професионален музикант, но да има дълбок усет към музиката, да я излива в своите мисли, чувства и постъпки. В основата на възпитанието и самовъзпитанието трябва да се постави музиката в най-широк смисъл на думата. Човек трябва да пее и свири, да развива своята музикалност, да дойде във връзка с по-висшия разумен свят, да дойде в досег с тази непрекъсната хармония. Като външно техническо изкуство, музиката е едно нещо, като идейно изкуство, т.е. като организирана сила в природата, съвсем друго. Затова и новата духовна музика е построена върху специални закони, които изискват и по-различен начин на прилагане. Пеенето трябва да стане един постоянен процес в човека. Така то ще бъде фактор за преобразуване и организиране
както на физическото, така и на духовното състояние на човека. Чрез съответни упражнения в съответни гами може да се въздейства върху отделните органи на тялото. Музиката на бъдещата култура ще бъде магическа. Тя ще лекува. Защото музиката изобщо излязла в светилищата на просветените. Всичко, което става в целия космос, се отразява в човека и обратно. Всичко, което прави човек, се отразява и в целия космос. Колкото по-организиран е човек, толкова по-висши ще бъдат и енергиите, които отразява. Всеки добър човек е добър проводник и упражнява добро влияние в природата. Всеки от нас носи отговорност както за положението на света, така и за неговото изправление. Щастието на човека зависи от музиката. Невидимият свят свири, видимият също свири. Всичко е проникнато от музика. Човек трябва да внася тази хармония вътре в себе си и да чувства, че в него, в сърцето му нещо тихо пее, като че някъде дълбоко слуша тази хармония. Който пее, се подмладява, но а който не пее, устарява. Ако можеш да накараш болен да пее, ще оздравее. С пеенето се подобрява дишането, кръвообращението, добива се мек характер. Пееш ли, всичко можеш да постигнеш. Ако не пееш, и други работи не ти се поддават. Пеенето внася хармония в ума и сърцето. Почнеш ли да пееш, ти заинтересоваш висшия разумен същества и свят, тогава те идват да ти помагат. Дори за някоя работа, с която години наред ти желал да вършиш, но все не ти е вървяло. Но от този момент нататъка, в много скоро време ще се свърши всичко с тяхна помощ. Музиката е един реален израз на истината. Без музика нищо не може да се постигне. И може да се каже, че всеки трябва да разбира от музика, понеже всички наши мисли вървят по закона на музиката. Мисловните радиовълни са музикални. Щом пропее човек и черната ложа не може да му попречи. Змиите се укротяват чрез музика. И онези чувства в човека, дето са змийски, само с пеене можеш да обновиш. Музикантите, като свирят на хората, смекчават тяхното естество, укротяват ги. Музикантите трябва да пътуват, да не стоят на едно място, но да обикалят, да има разнообразие в живота им и в музикалната им програма. В бъдеще музиката ще бъде възпитателно средство за уравновесяване на човешкият дух. Музиката и поезията са най-хубавите пътища за възприемане на божествените мисли. Една формула е по-силна, когато се изпее и придружи с движение. Ако развиете таланта на пеенето, ще повлияете на лошите хора. Музикантите трансформират енергиите на цял народ. Музикантите не трябва да бъдат охолни, но доволни. Докато музиката не се приложи в живота, той не може да се подобри. Ако имаш мъчноти, пей. Болният, като станеш сутрин, трябва да пее. Когато дойде обесърчението, ти свири. Не бой се, не се обесърчавай, смел бъди. По-лесно е да станете музикант, отколкото светия. Има свети музиканти. Като засвири светията музикант, салона му се осветява, господаря на положението. Музиката е внесла укротяване.
Музиката има и аромат. Космичната музика е реална. При органичната и още повече при психичната музика, магичното действие и чара се дължат отчасти на това, че усилват обертоновете. Обертоновете са все по-високи, по-високи. За лекуване пейте мажорни гами. Как се обяснява лечебното действие на музиката? Човешкото тяло изпраща радиации. Всеки орган излъчва специални радиовълни със съответния тон и от него се излъчва специална музика. Радиовълните на болния орган са изменени. Когато пееш или свириш, музикалните вълни, които се образуват, влизат в урата на органите, присъединяват се към радиовълните на болния орган, изменят го в положителен смисъл и той оздравява. Всяка болест си има музика, която я лекува. В бъдеще ще има музика, която ще лекува. Мозъкът си има свои определени тонове и вибрации. Сърцето, черния дроб, мускулите, костите също. Когато слънцето изгрява, това е тонът сол. Когато цветето цъфти, когато пролета идва, това е тона сол. Един ден хората ще направят много чувствителни инструменти. Най-напред ще чуем мелодията на земята. После хармонията на слънцето. От слънцето идва музиката и влияе на слънчевия възел. Музиката на луната влияе на ума. Нашата музика не е още слънчева. Тя е лунна. Всяка планета издава по един основен тон на небесната музика и който я слуша, ще схване целокупността на всички тези основни тонове. Невидимият свят е музикален и когато влезем в него, дори само прахът му да се полепи по краката, то пак си получил много нещо. Когато ще пееш, издигни съзнанието си в един възвишен свят. Свържи се с божествената идея, с висшите същества. Като издигнеш съзнанието си към една красива реалност, ти пейки, заедно с музиката ще предаваш по духовен път всичко това и на другите. За да се проявят музикалните дарби, трябва да дойдат на помощ членовете на ангелската иерархия. Но за да ти помогнат, ти трябва да се подготвяш много чрез упражнения. Светът е основан на закона на хармонията. Рано или късно, човек трябва да възприеме тази хармония. Музиката в природата. Цялата природа е проникната от музика. Невидимият свят свири, видимият също свири. За онзи, който възприема музиката, нещата стават бързо. Ще каже някой, че той свири сам. Това не е достатъчно. Важно е как свири. В музиката всички тонове не се обичат еднакво. Ако съчетаете няколко музикални тона, които не се обичат, ще създадете музикална караница, музикален спор. Това става рядко, но и най-малкият музикален спор произвежда известен ефект в света на светлината, в света на топлината или в света на силата. Светът на светлината е божествения свят. Светът на топлината е ангелския свят. Светът на силата е човешкия свят. Учителя каза, като свиря, аз работя. Работата е най-хубавото свиране. Мисълта е най-хубавото свиране. Добрата постъпка е най-хубавото свиране. Без музика нищо не се постига. Музиката е симфония на живота. Учете се да пеете. Пейте при всички условия. Поддържайте духа в човека да пее. Пеенето има отношение към здравето. Хората са крайно взискателни към певците. Затова те работят много, упражняват се.
музиката, която ще слезе от възвишения свят, ще се предаде на най-добрите хора. Без музика светът не може да се подобри. Цялата Вселена пее. Слънцето, Земята, звездите, всички пеят, следователно и хората трябва да пеят. Всички планети също пеят. В музикално отношение Луната е доста напреднала. Музиката е нежна, любовна. Музиката на Меркурий повече парична. Той пее, ако му платят. Музиката на Марс е воинствена, а на Юпитер с достоинство и величественост. А Сатурн критична. Попаднеш ли под критичният, под критиката му, мъчно ще излезеш на сцената. Това да се прави така, е? Татко Сатурн. Има три вида музика. Механична, която само раздвижва нещата. Органична, която организира живата материя и установява нейният жизнен ритъм. И психична, която събужда скритите сили на душата. Окултната музика обединява тези три вида. На Земята най-гениалният израз на разумността е музиката, защото тя е сгъстена светлина. А светлината е израз на мисъл. Разумността на човека се обославя от неговата музикалност. Музиката внася в душата разширение, в духа сила и мощ, в сърцето мекота и топлина, а в ума светлина и свобода. Човек трябва да пее и свири, за да дойде във връзка с съзнанието на природата, във връзка с висшият разумен свят. Преди всичко обаче той трябва да пее и свири за себе си. Правилното пеене подразбира изразително пеене. Един музикант, за да привлече творческите музикални сили в природата, трябва да посвети живота си в служене на човечеството. Истинският музикант трябва да бъде жрец на музиката. А музиката излязла от светилищата на посветените. Истинските певци и музиканти са дошли на земята с определена задача. Да повдигнат скърбящите, страдащите, паднали души. И действително, добрите певци винаги внасят нещо от себе си. И затова се казва за тях, че пеят с душа. И ако бихте попитали, в какво се заключава работата на един певец, който е пял години наред, какво е допринесъл той в света, ще ви кажа, че от гледището на днешните хора, той нищо не е допринесъл. Но от гледището на висшата космическа математика, този певец е извършил една съществена работа. Той е създал в идеалния свят редица красиви форми, които ще залегнат в основата на бъдещата култура. В този смисъл всички певци са пионери на тази култура. Сегашният живот е определен от певците на миналото, а днешните певци ще определят формите на бъдещия живот. Ще запитате откъде на къде те да определят живота. Ние не разглеждаме музиката като изкуство за развлечение, а като творчество е не по-творческа енергия, като формираща сила, която лежи в основата на човешката мисъл. Истинската музика може да изхожда само от хора, които са издигнали в сърцето си олтар, на който ангелите, най-великите музиканти, принасят своите жертви на Бога, своите вдъхновени песнопения. Там, където има музиканти, които в сърцата си са издигнали такъв жертвеници, там гори свещения огън на любовта. Там се принасят в жертва свещения химни, служене на Бога чрез музика.
края искам да ви кажа една мисъл от учителя и една негова препоръка. Мисълта е следната. Разумните, добрите хора, певците и поетите ще управят света, а не политиците и парите. А пожеланието е следното. Сега ви казвам, казва учителя. Ако искате да тръгнете по новия път, започнете да пеете, че втори път, като дойдете да пеете, да използвате живота си, да възкръснете. Сега не е време да се прераждате. Сега е време за възкресение. За да възкръснете, трябва да станете музикални. Научно ви препоръчвам, на всинца ви, не ви казвам да бъдете религиозни, не ви казвам да бъдете учени, не ви казвам да бъдете силни. Най-реалното е да станете музикални, за да възкръснете. Благодаря ви за вниманието. Съжалявам, че ми казвали с те. Поправя се за друг път. Исках да ви... Много може да се говори за музиката на учителя. Иска само да ви кажа това, което ни засяга наш като българи. Нас ни засяга като българи. Посветих 40 години от живота си, казва учителя, за да мога малко поне да оправя българската народна музика. Тя е толкова пълна с клетви, негативизми. 40 години работих върху българската народна музика, за да превърна отрицателните мисли и чувства, да ги насоча в една положителна насока. Представете си колко е работил учителя, за да може да ни насочи. Да ни изчисти от тези проблеми. Българската народна музика, за съжаление, е много пробита. Верно, 200 години византийско, 500 турско. И така нататък и се някакви робства. Не може да се отрежи положително, но ето, великият учител прави за нас, българите, този голям усилие и труд. Бях намислила тази вечер да ви спея една от любимите ми песни, малката Боболечица, но какво да правя сега с тази кашлица? И веднъж ми се случи, имам концерт в Пловдив, аз майче съм ви разказвала. И бяхме с Роси от Бургас, така концерта беше смесен, тук тя се сменя това с себе си, тук тя се сменя това с себе си и така нататък. Идвам до... Идва наред малката Боболечица. И изведнъж тя е тази голяма зала, дето е с Оберлихот отгоре, дето е като народно събрание на времето, много известна. И Боже, поразходих сега с пианото, да намеря някой акорд, който да ми спомни как започваше, в коя гама беше тази песен за малката Боболечица. Не. Започна да става неудобно в салона, хората потръпват, покашляват. Аз естествено се изпотих. И не мога и спрях, т.е. аз не спрях, а не може и да започна, защото не се среща как започваше, коя дама беше. И изправих се виновна и казах ми, тя малкото Боболечица вече избяга. Те го дариха на смях, ха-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 ха, избягала. Връщам се аз в София и разказвам на моя приятелка какво се случва. Тя така, ей ти, какво направи? Я си, ме какво, да тръгна да я гоня? Така че, случва се няколко пъти на сцената, се случва някой път някакви такива гафове. Да, избягла малкото Боболечица, но тогава си спомня много добре в която наност.